Поманичко. За, Каси. Обърни се, Асия. Нямаш нищо в ръцете. Прави няма. Муси. Прави муси. Бавничко, защо така се тъпчеш? Бавничко. Аска. Ей, Дудо. Где дърпаме? Ей, Суно. Дай. Марианчо. Сашо първи, браво! Браво на Сашо! Да! Кажи бе, клюкарци. Голям не гади, бе. Я дайте на тази цулка. Дайте на тази една голяма цулка. Дай цулка на тази. Браво! Ще дадеш цулка на тази. Хайди. Така ли се вижда, бе? Не. Асия! Аси! Давам на тази цулка. Асия, дай на тази цулка. Види? Дай на тази цулка, ди. Айде така. Айде, ма! Ей, клюкарче! Браво, Наташа! Айде, ма, Асия! Дай мамо цулка на тази! Ай, Каси. Малка маймуна!